Отдавна са се срещали, разпознавали, заедно са преживявали някаква музика. Но един ден сърцето е проговорило: спри този вихър на танца, защото това е тя. Да, това е той. Ръката му е точно толкова голяма, че да се сгуши моята в неговата. Тогава нека устните ти паднат върху неговите. Сърцето му в твоето да се удари, защото ти разбра. За него си орисана. Харесвала си го. Ръкопляскала си му. Много пъти си се радвала на неговият вихрен танц и не си смела дори да си помислиш, че един ден той ще подаде ръка на теб. Тя е толкова красива, толкова добра, изящна в постъпките си, изящна във всяко нещо. За нея съм мечтал. Тя ще бъде майката на моите деца. Мислиш ли си, Митко, че нищо няма да промени това, което ми каза в първите минути на нашето запознанство? Тя е. Сърцето ти го казва. Да. Виктория, винаги ли ще е така? Да, завинаги.